Животът много прилича на състезание. В различни етапи се стремим към различни цели – образование, работа, семейство, жилище. Идва момент, в който трябва да помислим и за пенсиониране. Всички знаем, че успехът е резултат от финансова отговорност и планиране. Пенсионно-осигурителната система е един от механизмите, който допринася за това да живеем комфортно след години. Участието в универсален пенсионен фонд помага да запазим стандарта си на живот, като осигурява допълнителен доход към основната пенсия. Всеки работещ, роден след 31 декември 1959 година, за когото се правят вноски в държавното обществено осигуряване, подлежи на осигуряване в универсален пенсионен фонд. Осигурителната вноска за втора пенсия е 5% от месечното ни брутно възнаграждение, като 2,8% поема осигурителят, а 2,2% ние. Парите в универсалния фонд са наши, лични и постъпват по индивидуална осигурителна партида. Има директна връзка между направените вноски и размера на втората пенсия, която ще получаваме. Средствата не подлежат на принудително изпълнение. Важно е да се знае, че натрупаните средства по нашата партида се наследяват по определение в Кодекса за социално осигуряване ред. Пенсионната компания гарантира брутния размер на нашите осигурителни вноски. Може да получим еднократно до 50% от натрупаните по партидата средства от универсален пенсионен фонд при трайно намалена работоспособност над 89,99%. Една година след първоначалния избор имаме право да изберем друг универсален фонд, който да управлява парите ни. Още нещо важно. Не се изисква трудов стаж за получаването на пенсия, а само навършена възраст за пенсиониране от държавното обществено осигуряване. Защо пенсионно-осигурителна компания ДСК Родина? Ето и предимствата. Компанията принадлежи към банка ДСК, част от международната финансова група ОТП. С повече от 26 години опит в България, ние управляваме 4 пенсионни фонда – универсален, професионален, доброволен и доброволен по професионални схеми, и така ви представяме пълната гама от пенсионни решения. През годините броят на осигурените лица, които ни се доверяват, и нетните активи на пенсионните ни фондове непрекъснато нарастват. Компанията ни заема второ място на пазара за допълнително задължително пенсионно осигуряване по брой осигурени лица и размер на управляваните активи. Увеличава се броят и на хората, осигурени в универсален пенсионен фонд ДСК Родина, които получават плащания при навършване на възрастта за пенсиониране. Важно е да знаете, че високо квалифицирани професионалисти управляват парите ви, като дългосрочната ни цел е да запазим и увеличим покупателната сила на вашите спестявания във времето. Като наш клиент разполагате с 24-часов онлайн достъп до информация за средствата по осигурителната ви партида чрез ДСК Директ. За клиенти и на банката, и на сайта на компанията www.dskrodina.bg. Може да бъдете обслужени в над 280 офиси на банка ДСК и на пенсионната компания в цялата страна. Вашето бъдеще е във вашите ръце. А пенсионно-осигурителна компания ДСК Родина остава до вас. Благодарим ви за доверието.